Трима полицаи от български произход са пострадали леко при безредиците в американски градове през последното денонощие. Това съобщиха за БНТ от Българо-американската полицейска асоциация. С нейния вице-президент в Чикаго, офицер Благовест Бонев, разговаря Милена Танасов. Всички са добре и се възстановяват. Да се надявам, че няма да има трайни последици от техните наранявания, но доколкото аз съм запознат, не е нещо необратимо. От моите лични наблюдения и също така по данни, това е неоспоримо. Има хора, които са абсолютно заинтересовани да не толкова за самата кауза, а колкото за лични облаги. Това са хора, които единствено и само имат цели за свои облаги и още един път казвам, че не ги интересува толкова самата кауза. Чувал съм, че има автобуси и хора, които се организират от други щати и съответно отиват, да речем, в Чикаго или в по-големите градове, където, както вие сам казвахте, мародерство. Аз където работя това е от едно от предградията на Чикаго. Това е около 40-50 км северно от самия град Чикаго. При нас нещата са малко по-различни. Доколкото знам от мои колеги, още един път повтарям, от медията, в Чикаго, в самия център на Чикаго, нещата не са много добре. Полицията е постоянно с сблъсъци с протестантите. Нашите колеги, съответно и аз, всички са окей. Няма никакво. Положението не е толкова изнервено, но все пак. Отиваш на работа и не знаеш какво те очаква.